Здравейте! Днес е четвъртък, 23-ти и аз тъкмо се облякох. Ще излизам на разходка само с Красимир. После ще се прибера и имам да наготвя леща. И отново да си заредя каминката, да е готова като се застуди. Времето днес е много приятно, за да се поскрива слънчето, ма така е, докато се оправя за излизане. Ето виж какво ще съм облечена, с свитчера ми от H&M, като отдолу съм сложила една дълга бяла блуза и тениска, черни дънки от H&M и маратонките на Nike. По принцип не съм от най-спортните личности, да ви кажа честно, не се нося много спортно, но тъй като нямам тук някакви ежедневни ботички, които да обуя, сега съм на маратонки. Забравих да спомена, че ще наметна и грейката ми от H&M. Тъкмо се прибрах от разходката с Красимир. Минахме през Kaufland да си взема варена наденица, защото трябва да има някаква мръвчица с леща, която ще изготвя след малко. Минахме и през аптеката на Kaufland, защото, познайте, някой го боли гърло. И да, реших да си взема този сироп. Знам, че помага Синекот, преди съм го пила също, така че се радвам, че жената ми го препоръча, за да мога да си го взема отново него. И сега тък му преглеждах коментарите ви от влога, който току-що качих. Втория влог от България. Сега ще трябва да си запаля и камината, защото започна да захладнява. Така че преобличам се набързо, паля каминката и започвам да готвя. Запърнам сега зеленчуците за лещата и по едно време така хубаво ми замирисва на пържена чушка. Викам си, леле, каква е разликата между домашната и купената? Направо огромна, самата миризма. Просто е... Сега добавих и мъркова. Ще се пържим. То дори няма къде да ви сложа, в момента съм ви сложила върху хляба отгоре. Дойде време за наденицата, която ще обеля. Ще я разрежа по дължина на половина и ще направя разрези и ще опържа. Правя едни разрези, за да може да се опържи. Лещата се вари, наденицата се пържи. Готовата леща и опържената наденица. Здравейте! 24 ноември в петък, аз съм болна. Днес лежа цял ден, запалих си камината само, закусих и съм на сироп. Усещам как очите ми парят. По принцип се усещам като вдигна температура, ама не съм станала чак толкова зле. От няма не какво да правя и от това, че не дават нищо интересно по Fox Life. Гледам стари серии от Картицата, ако някой помни това предаване, но аз много го харесвах. Сега предпочитам да има Картица вместо Ферма, между другото. Не, бе, не да пи! Това са на вторият. Това са на вторият.
Много добре, да, че ако ти е лошо, ще се не се притеснявай. Да, да, да. Бавно и спокойно ще се, бавно и спокойно ще. Мама ми звъни. Ало? Ало? Ами не знам кой да размисли. Ами не знам. Обади се на гъба. Виж на къде. Има ли ангажименти, няма ли? Ами, добре. И парят се там, там ясно термометър някакъв да вам. Не беше ли купувала ти? Ами май бях купувала термометър, ама... Но какво, мамо? Ще видя. Нали вчера си писах с нея? Ето че, тако се върнах от аптеката, взех си витамин С, взех си някакъв Strepsils, който е с портокал и витамин С, не знаех, че има такъв. И взех Vervex. Нямаше Vervex с вкус на малина, който аз харесвам и мога да трая, защото по принцип такива разтворими неща много мразя. Обаче, да. Жената ми даде само едно последно с малина и другото всичкото останало от тия гадните, ама нищо, ще се пият. Отделно си взех един чай лайка. И започваме да се лекуваме сега. Време е да се приготвя за навън, като косата си абсолютно не знам какво ще я правя, най-вероятно ще я изправя и ще се гримирам. Здравейте, са дори днес е събота, 25-ти и аз изглеждам по този начин. Първо, защото съм болна, както се и чува по гласа ми. И второ, защото току-що рязах лук за една вегетарианска манджичка, която всъщност аз ще добавя кюфтета, но за тези, които искат, могат да пропуснат кюфтетата. Нарязала съм един голям морков. Ето тук. Отделно имам и три големи глави лук. Ето ги. Нарязани на едри купчета. Имам и три чушки, нарязани отново на едри купчета. Един голям буркан с томат и червен пипер. Рецептата е изключително проста. Първо се запържват чушките, след това се добавят и морковите. Накрая се прибавя лука. Добавя се и една до две супени лъжици червен пипер. Запържва се хубаво, като се внимава червения пипер да не загори. И след това добавям и ето този голям буркан с домат. Може да сложите и пресен домат. Но тъй като тати се е погрижил за зарзавата лятото, сега имам да ползвам. После изчаквате водата от домата да изври. Ох, момент. Ще се премести тук, че чак се задушавам. Но съм и запушен. Та, изчаква се водата от домата да изври. Било то пресния или от буркана. И това е манджичката, е готова. Може да си добавите и люти чушки. Става божествено. Но ние предпочитаме лютите чушки отделно, всеки който иска да се подлютява колкото му е вкусно. И после мисля да опържа кюфтета, взела съм това вече за вегетарианците, разбира се, нали, подразбира се, че го пропускат. Мама е взела половин килограм кайма, която ще е направена кюфтета и можете да ги опържете, да ги опечете. Аз мисля да ги опържа обаче, че стават по-вкусни. Междувременно гледам и фермата. За кефтенцата в каймата съм сложила подправки, може да използвате миксирани подправки, аз сложих отделно магданоз, босилек, чубрица, какво още, сол, черен пипер, сложих едно яйце и тайната за мекички и сочни кефтета, това е мъничко кисело мляко, около една супена лъжица. И сега си размесвам всичко. Някои хора слагат трохички от сух хляб, аз обаче го правя без хляб. Ало, тате, в хладилника има малко мас, мога ли да я ползвам за пържене или не за такова? Аз как да я питам, кога съм яла мас? Ами мирише ми на старо, ма не знам дали от кофичката. Добре. Айде. И оказа се, че нямам достатъчно олио за пържене на кюфтетата.
Исках да използвам малко маса, имаше в хладилника, обаче явно няма. Явно ще пържа с масло и малко олио. Здравейте! 26-ти неделя. В събота, вчера не съм излизала изобщо. Днес отново не съм излизала. Стоя си у дома, опитвам се да се поправя. Другирам се с всякакви лекарства на 3 часа. Стоя си на топличко и да, но пък нямаше как да занемарим и домашните задължения. Днес с мама очистихме туалетната, кухнята, част от банята. Имаме още да довършваме, разбира се. Ох, чак не мога да говоря. Имаме още да довършваме, разбира се, ама не може всичко да стане за един ден. Тате дойде преди малко да ни види и мама днес направи един много хубав сладкиш, любимия на Красимир, бисквитки с кисело мляко и ябълки. Много хубав летен сладкиш. Защо мама реши да го направи сега, нямам си на идея, но става много лесно и е много вкусен. Някога ще ви покажа и рецептата за него. И това ще е за днес. Чакам да започне фермата от 8 часа, има още час и половина. До тогава и да, ще си почивам. Искам да успея да се оправя до сряда, защото тогава ще тръгвам на заболекар и съм може би 2 или 3 пъти в седмица на посещение. Оставила ми е доста часове за всеки случай, ако нещо, някой зъб ни изненада или нещо такова. И така. Но това ще е от мен за този влог. Благодаря ви отново за интереса на предния ми влог. Надявам се и този да ви хареса. Обичам ви, целувам ви и до следващия ми влог от България.